подиграл, подиграл. Айде. Готови. Бай. Аз сигурен съм. Бързай. Превери се. Добре. Катери по него. О, браво! Дай, не го изпускай! Ема само, бе, нали знаете? Не го изпускай! Внимание да се чуя. Голямото карай, голямото долу. Да ти стигнеш голямото глава. Добре, карай голямото. Бутни го ръката навътре. Бутни го. Добре. Не я не бутни го ръката навътре. Дай. Ярай. Има някой, има тупа и отчетливо. Не я не се причуя. Айде, Нянчо! Бутни го. Стоп!